Стаята. Атанас Галчев. Би казал, че в тази стая не е живял отдавна никой, че е заключена стояла с години нейната врата. Тук има миризма на вехто и прах по всичките неща. Тук бавно времето превръща в прах безжизнен сякаш всичко. Въглите расня неусетно вечерната дрезгавина и вехне есенното слънце върху килимите на пода, а светят жълти зимни дюли, наредени върху комода като голяма броеница от кихлибарени зърна. Какви лица ли отразило ревниво пази огледалото? То сякаш е един прозорец, отворен в друг предишен свят. Часовникът е вече млъкнал и в неговия черков чек лежат умрели часовете и неподвижно спи махалото. Портрети на жени, които са си отишли от света, висят от слънце пожълтели, окачени върху стената. Заспала тежко върху пода, сънува в здрача тишината и цялата печална стая залязва бавно с вечерта. 1925 година.